Здравейте! Темата на днешното видео е как да се изчислите и да проверите колко струва извънсъдебната дейност на адвокат, който действа по някакъв гражданско-правен въпрос. Съветвам ви да ползвате сайта на тези колеги, защото те са направили една много хубава програмка, чрез която много лесно може да се установи колко струват всъщност дейностите на адвоката. Тук при Gegenstandswert нанасяте сумата, за която се спори в момента, която вие искате да получите или която се иска от вас да платите. Примерно, ако някой ви дължи на вас 20 000 евро и вие искате 20 000 евро, нанасяте тук 20 000. Така, за да видите колко струва дейността на адвоката, кликате тук на второто квадратче. Това е извънсъдебна дейност. Außergerichtliche Tätigkeit на немски. И програмата ми показва, че в случая хонорара е 984,60 евро нето. Това значи в Германия идват и 19% ДДС допълнително към хонорара, в случая 187,07 евро. Така че като цяло може да видите тук хонорара с ДДС е 1171,67 евро. Сега, ако в рамките на тази извънсъдебна дейност адвоката участва в постигане на някакво споразумение, т.е. той по някакъв начин допринася за споразумението, примерно участва в преговори, изготвя някакъв договор, проверява споразумението, по някакъв начин участва, той има право на допълнително възнаграждение, така че трябва да кликнете тук на четвъртото квадратче, което е Außergerichtliche Einigung, извън съдебно споразумение. Вижте, че хонорара се увеличава значително. Става 2097,60 евро плюс 398,54 евро ДДС, т.е. общо 2496,14 евро. Това е хонорара по законната тарифа, която на немски се казва Rechtsanwaltsvergütungsgesetz и съкратено RVG. Сега, естествено, извънсъдебно, т.е. когато не се води някакво дело, адвоката има право да получи по-малък хонорар, ако вие се споразумеете с него, така че попитайте просто, ако платите на час, колко ще струва това нещо, това е ставката на час и горе-долу колко часове адвоката преценява, че ще отнеме тази дейност. И евентуално, ако е по-изгодно за вас да платите на час, а не тази ставка тук по RVG, може да разговаряте с адвоката по този въпрос. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, просто ми напишете един имейл. Мерси много, всичко хубаво, чао!